Това ден продължава, уважаеми зрители. При мен са журналистата Милия Милчева и политическият наблюдател Боян Стефанов. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Преди да започнем нашия разговор и вашия анализ, да чуем за политическия терен към днешния ден и към този час, защото той е доста динамичен и всичко се променя много бързо, да чуем какво заявиха част от политическите лидери до сега в кулоарите на парламента пред нашите колеги. Говорил е Борисов, лидера на ГЕРБ, говорил е Кирил Петков, един от лидерите на Продължаваме промяната Демократична България, и доколкото разбрах, е говорил и Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на Има такъв народ. Нека да ги чуем. Абсолютно едно и също. Се говори както и при шестите, и при петите, и четвъртите, и третите, и вторите, и така нататък. И според мен е честно да се каже на хората какво ще се прави след изборите. А не да се подлъгват и след това отново да се държиме като мажоритарно избрани партии. Защото двете системи, както уважаемия от мен Малинов каза вчера, мисля, че вчера го каза, че нашата политическа система изисква от системните партии да имат отговорно отношение след изборите. И речи демократичния принцип за, ако не можеш сам, да се правят коалиции и различните начини да се управлява. И затова има държави, в които месеци наред се водят преговори и накрая се отива към правителство. До този момент ние сме изхарчили сигурно над милиард за избори. И политическите партии не дават решения, когато те завършат. За мен е честно да се каже на избирателите, и ако не ви харесва думата джентълменско, споразумение или разговор, нека да измислят умните друга дума. Не искаме позиции. Ето го. Равно отдалечен, не е наш, не е партиен кадър. Айде да видим кой ще бъде, но се съгласим в тази програма. Това е изхода напред. Иначе тези политически залагалки, маркетингови трикове, които се случват отзад, единственото, което правят, е отвличат вниманието от реалните проблеми на хората. Това означава ли, че сте готов да работите с всички партии, защото аз това разбирам. Няма значение Възраждане, БСП, Има такъв народ. Това, което казвам, е, че слагайки една такава общо национална програма за бъдещето и за младите на масата, аз вярвам, че много трудно ще е за която и да е партия да каже не сме съгласни. И ако ние кажем не искаме постове, ето, не искаме партиен премиер, нека той да води, тогава да видим кой ще е джентълмен и кой няма да бъде. А това, което му отговаряме, е да се замисли каква е дефиницията на джентълмен. И да се замисли кои са приоритетите на България. Ако и той продължава да гласува, миналия път гласува с Възраждане по някакви абсурдни закони. Трябва да се разбереме всички партии, кои са приоритетите на България, как можем да говорим за бъдещето, за младите, как излизаме от тази криза. И първото нещо е егоизма, политически егоизъм, да бъде сложен назад. Ние това казваме с нашето предложение. Това е едно изказване много преди да му дойде времето. Аз разбирам, че господин Борисов се опитва да е сигурен, че ще управлява, но трябва да минат изборите, след това трябва да се види най-важното е каква ще е програмата и кой ще изпълнява. Такива предварителни заявки не са, не има сега момента. Без да броим, че джентълменските им споразумения СПП, аз на негово място не бих употребил този термин, защото това беше една от най-голямата глупост, която направиха, защото това джентълменско споразумение унищожиха Конституцията. И сега сме в кашата, в която сме, благодарение на тяхното джентълменско споразумение, така че айде да минат изборите, за да не употребя някои по-сериозни думи. Възможен ли е все още вариантът за джентълменски споразумения в българската политика? Това е въпросът ми, който отправям веднага към моите гости. Отново журналистът Емилия Милчева и Боян Стефанов, политически наблюдател. Госпожо Милчева, заповядайте. Това звучи много добре, джентълменско споразумение, но това са просто само фрази. За тях няма нищо. Факт е, че господин Борисов очертава параметрите на една желана коалиция. Между другото, ситуацията, в която последните избори поставят ГЕРБ, е наистина много трудна, тъй като те са първи и не могат да съставят правителство, за да управляват. Няма достатъчно доверие, съответно и депутати, да. Сега това, което виждаме, е, че господин Кирил Петков избяга от отговора дали какви биха били възможните коалиционни партньори.
неща, които според мен наистина трябва да са ясни от сега. Безспорно, господин Тошко Йорданов направи същото. Така че, каквото и да кажат всички тези хора, те всички се надяват някакви задкулисни договорки, които ние няма как да видим и да разберем. Сега това с равно отдалечения премиер, непартиен, да. Непартиен, просто няма как да се получи. Защото той така или иначе ще бъде излъчен от политическа сила. Да. Ние да. Видяхме с професор Габровски какво се случи в един проекто кабинет на ГЕРБ, който не успя. Нали? Той беше непартиен кандидат, да, не беше равно отдалечен, но равно отдалечен просто няма такова нещо. В смисъл, това е една куха фраза без съдържание. Не съм и сигурна дали ще се намери такъв човек, който да пожелае да бъде. Но да, това е абсолютно друга тема. Замислих се за нещо друго. Разбира се, ще отговорите и на първия ми въпрос за джентълменството, господин Стефанов. Само добавям тук, че в изявлението на Кирил Петков аз не чух онова условие, което ми каза в нашия ефир миналата седмица Мартин Димитров. С ГЕРБ може, но само единствено, когато видим Борисов да се разграничи от Пеевски. Това беше в контекста на евентуална процедура по сваляне на имунитета на Пеевски. Тук говорим пак за общо национална програма. Прощавайте, ние имахме управленска програма в онова ротационно правителство и седяха в бюфета на парламента и я пишеха тази управленска програма. Как ви звучат тези изявления? Аз изобщо не мисля, че сериозно в рамките на малко едноцифрено число месеци, на 2-3-4 месеца между различни избори, да се прави цялостна управленска програма. Освен това, ситуацията в страната и за добро, и за лошо, по-скоро за лошо, не се е подобрила качествено, за да изисква нова такава. Именно в продължение на вашата мисъл, управленска програма имаше и последното редовно правителство. Партиите от известно време, по-сериозните от тях, са разработили свои управленски програми, така че това отново е фразеология. Тоест, това е опит да се начертае някаква платформа, някаква визия, нали, от страна на господин Петков, но тя ми изглежда повърхностна и наивна, именно защото това е политически процес. Избирателите гласуват за сили в парламента, за партии в парламента. Те избират правителството в редовния му вариант. Как така ще се получи нещо, откъде ще дойде Deus ex machina, нали, равно отдалечената фигура? Няма механизъм това да се получи и не е правилно. Защото именно на борбата за вота партиите се борят за доверие. Този, който е получил най-голямо такова, е редно да поеме отговорност в управлението. Но аз го разбирам отново през, нали, моето тълкуване на изказванията на лидерите на коалицията ППДБ минава през характеристиките на голяма част от техните твърди избиратели. Това е от една страна тяхното, как да кажа, либерал-демократично модерно схващане за гражданско общество, за неправителствен сектор, че по някакъв начин гражданите трябва да са овластени като граждани, а не това да минава през партиите, като това е етоса на избирателното тяло там. Но няма такава платформа. Имаме парламентарни избори, избираме листи с кандидати на политическите партии. Няма как да отсечем едното от другото, да отидем на този политически процес изборите и след това да се появи непартийният управленец. И след като не се справи добре или стане някакъв грандиозен скандал, партиите да кажете ми, нали, аз не съм виновен, аз не нося отговорността, защото точно той не е наш човек. Всъщност той казва, господин Петков казва за премиера, но той не казва министрите какви ще са и те ли ще бъдат равно отдалечени от всички политически сили. Нали, това някакси само по себе си има огромно несъответствие. Добре, премиерът, да речем, че се намери една такава фигура, някой като господин Марио Драки, нали, както беше сравнил господин да. Петков. Добре, обаче оттам нататък ще оставят ли така, както оставиха на господин Драги, да си подбере сам министрите? Не, разбира се. Ще му дадат ли някаква свобода на действие? Не, разбира се. Така че всичко това наистина в момента са само, как да кажа, част от едни предизборни спекулации. Мисля, че господин Йорданов умишлено не казва нищо, защото знаем, че Има такъв народ, обичат да си вдигат цената. Така това е някакви техни такива начини да спекулират и да се опитват, нали, да направят нещо, макар че според едни изследвания та са на ръба, според други са вътре в парламента. Така че да видим какво ще стане. Изненадани ли сте обаче от думите на Борисов за естествените партньори, онези, които са били в сглобката, т.е. Продължаваме промяната Демократична България, плюс БСП и Има такъв народ? Това е новия елемент тук.
Имаше изявление на господин Зафиров, който каза, че БСП остава на позициите да е срещу ГЕРБ, което така продължава линията на госпожа Нинова. Mm-hmm. Дали това ще остане така обаче, ние не знаем, защото това е изявление само на господин Зафиров. Вчера има нова, така го сподели в нашия ефир, в гръмък спор с Свиленски. Така имаше сериозна дискусия по темата Борисов и Певски, които правят зависими БСП. Зависима БСП, прощавайте. Нищо не казаха за ДПС, факт. Но нали, за ГЕРБ тази линия беше изявена, макар че ние не знаем дали това е решение само на БСП или на голямата коалиция от 20 леви сили и така нататък. Тъй, че нали, нека да видим. ИТН винаги са били слагани някак в сметката. Но според мен участието на ИТН ще зависи от това, коя част на ДПС ще бъде парламентарно представена. И ако са двете, тогава какво? Господин Стефанов. Ами, ако, както коментирахме преди мъничко, господин Петков и другите лидери на ППДБ се притесняват от част от своите избиратели, според мен по същия начин ИТН се притесняват от атаки, включително от коалицията ППДБ, словесни атаки след провеждане на парламентарните избори. Тоест, господин Йорданов вероятно бяга от отговорност да заяви едно или друго, за да не бъде атакуван след това, като му бъде припомнен, вие казахте това или не казахте това. ИТН, откакто се е появила тази партия... То се случи на Продължаваме промяната Демократична България. Случи се, те са в... Тези, с които управлявах, след това изведнъж станаха мафия. И обратно, естествено, се задаваха въпросите. Но така или иначе и двете партии, и ПП, и ИТН, особено ИТН, са възникнали като с изключителна опозиционна риторика. Нали, още от там, когато се явиха за пръв път на избори 2021 година. И макар те да са сътрудничили с други политически сили, нали, от двете блокови страни, от страна на ГЕРБ, СДС, обвинявани, че са били част от радикализма, който е довел до, по думите на говорители на ГЕРБ, разпад на държавност, така последни три години. От страна на ППДБ, че те всъщност са лъже опозиция, лъже протестна партия, че са синхронизирали свои действия с другия блок. Всъщност ИТН се притеснява от това нещо. Но така или иначе, те са доста отслабени като подкрепа спрямо това, което бяха в протестните години, там 2020-2021. Ако влязат в Народното събрание, ще е плод на ниската избирателна активност. По същата причина могат да влязат други партии. Дали някаква преобразена форма на величие, нали, без част нови от... Нови величия. Меч, например. Или меч. Те имаха 3, и много близо бяха. Да. Да, но това е при определено мерене на социолозите за избирателна активност. Ако тя бъде скандално, рекордно, още по-ниска, това ще подпомогне тези малки партии с... не искам да звуча грубо, странен профил на техните избиратели. Тоест, профилът на избирателите на тези партии е хора, които са притеснени от световна конспирация, от... нали, вярвам, че нали, част от тях може би водят нелег живот в създалата си икономическа ситуация, но както е склонна често човешката природа да обвинява външни фактори за това, глобални фактори, за епидемии, за войни, за всякакви такива случки. И всъщност, ако можем да тълкуваме политически изказването пък на Борисов, ако той чертае в оградата дори БСП, макар и много отслабена в момента електорално, и ИТН, един от политическите отговори, не коментирам зад кулисни такива, може да бъде именно пък, че вън от оградата биха били такива субекти. Да, тепърво ще видим как ще изглежда парламента и това вече ще ни насочи към възможните хипотези. Чуде се нещо друго обаче. Политическото поведение как влияе на избирателя? Ще ви кажа в конкретен контекст. Заговори се миналата седмица за това как нелегитимно ще бъде стартирана процедура по избор на нов главен прокурор от Висш съдебен съвет, членове с изтекал мандат вече от преди 2 години. С юристи темата се коментира в, може би, всички телевизионни студия. Това, до което аз стигнах, е, че всъщност нашите депутати, 48 на брой са необходими, да се съберат подписите, да сезират Конституционния съд за легитимността на един такъв процес, процедура. И докато не се произнесе той, на практика процедурата се стопира. Иначе казано, могат да стопират процедурата. Стига да си написани грамотно и въпроса, защото и това казват юристи. Защо не го правят, а правят единствено изявление? Аз към момента не съм чула такава твърда заявка за такава инициатива в българския парламент. Що ме толкова ключова тази тема? Това е добър въпрос. Никой не го е повдигал между другото в парламента и никой не е търсил коментари.
Струва ми се, че най-вероятно името на бъдещия главен прокурор се знае в някои политически среди. И нищо чудно той да среща някаква подкрепа по-широка. Така си много мисля. Много интересна хипотеза. Да? Това защото на практика ние знаем при тази зависимост на прокуратурата няма как да бъде стартирана процедура от зависими хора във Висшия съдебен съвет, ако тази процедура, ако това име или може би едно-две имена не са, как да кажа, посочени от определени политически среди. Господин Стефанов, вие какво мислите? Не ви вкарвам в юридически разговор, а по-скоро през контекст, за да разсъждавам. Разбирам въпроса ви, но ако не ме лъже паметта, квотата на съдебната власт във Висшия съдебен съвет беше не толкова отдавна запълнена. Тоест магистратите свършиха своята работа, съди, прокурори, следователи, а всъщност не е запълнена квотата от парламента. Така е. И да, някои политици, народни представители казват, Висшият съдебен съвет няма демократична легитимност, защото не е с опреснен мандат от гледна точка на парламентарната квота в него. Но това е работа, която парламентът не е свършил. Тоест, те не са успели да изберат. И този въпрос зададох на юристи. От кого зависи инициативата да се сменят и тези, които са представители на парламента, т.е. парламентарната квота? Сега точен отговор и разписано в закона, доколкото ми казаха юристи, няма някакъв вид паралелна инициатива. Но трябва да има очевидно политическа воля, а тя липсва. Отново, ако не ме лъжи... Но и така да е, прощавайте само, и така да е. Да имаме сменена една част, дори половината част от членовете на Висшия съдебен съвет. Имаме друга половина, която не е сменена. Имаме обаче и факти от процеси покрай искания за предсрочно освобождаване на Иван Гешев, бившия главен прокурор. От един правосъден министър Надежда Йорданова, един служебен професор Янакиев, които бяха отхвърлени от този Висш съдебен съвет. В момента, в който политическата конюнктура по този въпрос и по тази тема се промени, имаше един брифинг на ГЕРБ, ако не се лъжа, после и ДПС се изказаха за това, че ще се иска оставката на Иван Гешев. Изведнъж тази оставка мина и през Висшия съдебен съвет. Нищо не казвам, просто това са факти от... Да. Фактите безспорно са такива и... И неминуемо излиза въпроса за легитимността на... Легитимността на Висшия съдебен съвет в момента се крепи основно на неговата легалност. И вече това е законно, това е по-интересното, че по закон всичко е окей. Да, това е в интересните голям, наистина трудно ще го водим от това, голям дебат за легалност и легитимност. И едната, нали, тези политици, които бих и магистрати, които биха подкрепили тази процедура, ще наблягат на легалността. Ще кажат, Народното събрание не е могло да опресни мандата на парламентарната квота, но има принцип на стабилитет. Докато няма избрани други, те са. Другите ще казват, да, това е легално, но не е легитимно, не е демократично. И не мисля, че може да се намери обективен отговор на този въпрос. Обективното решение би било опресняване на мандата. Само че, отново, доколкото помня, това става с 2/3 мнозинство в Народното събрание. И виждаме, че ние по въпросите за избор на редовно правителство коментираме дали би имало просто мнозинство, дали би имало обикновено мнозинство, а вие представете си 2/3 мнозинство. Да, така е. И все пак да кажем, че има законопроект на Продължаваме промяната Демократична България, който е внесен и ако бъде прият, тази процедура ще бъде стопирана. Което означава, че просто няма мнозинство от 48. За да приеме този законопроект. Да, защото вероятно ГЕРБ знаят кое е името на... Или в ДПС, или двете заедно. Тъй като Продължаваме промяната Демократична България, имат по-малко от 48. И оттам депутата. Идва, всъщност, те бяха формацията, която миналата седмица каза, че в момента ще се извърши нелегитимна процедура по избор на нов главен прокурор. Да, но вижте, каквото и политиците да говорят или каквото ние да предполагаме за тяхната информираност, това, което аз виждам, е по-скоро абдикация на политиците, ето включително и на служебния правосъден министър Мария Павлова. Тя казва първо, че не би приела тя номинация и че тя не би номинирала нещо, което тя като правосъден министър има право. Тоест, цялата отговорност ще бъде оставена в ръцете на Висшия съдебен съвет. И предполагам, че това ще бъде представено като съдебен магистратски въпрос за решаване. Всъщност не беше ли заместник главен прокурор? Да. Тя е част от тази система и прекрасно знае какво става в системата.
И нищо чудно тя също да знае това име. Нали? Ние в момента говорим само хипотези, но до момента нито един избор на главен прокурор в България не е опровергавал тезата, че това не е политическо решение. И това, между другото, всичко, което казахме до тук, не отменя пък въпросите, които да задаваме към останалите формации, когато в предизборна кампания говорят за съдебна реформа и борба с корупцията. Защо не са подкрепили, ако е имало инициатива, да допълнят няколко подписа и да си внесат искането в Конституционния съд за стопиране на процедурата, т.е. да се произнесе Конституционния съд. Влязохме в детайлите, но тази тема е важна, защото наистина в предизборна кампания всички партии се надпреварват кой ще вика по-високо за съдебна реформа и промяна, която не виждаме към момента, за съжаление, въпреки чудовищните неща, които разбрахме. Връщам ви на гръцкия модел, който не обсъдихме, защото леко започна, даже директно се артикулира от Борисов дискусията за системата на управление. И с вас си говорихме преди да влезем в ефир за гръцкия вариант и модел. Добър ли е той? Възможен ли е в България? Може би да обясним на нашите зрители, за тези, които не са наясно, какво представлява той. Да кажем само най-общо, че дава възможност на първата политическа сила да има допълнителен брой депутати, които не са избрани. И по този начин се решава до голяма степен въпроса с по-лесното намиране на вариант за правителство. Нали, най-общо така можем да го обясним. Не ми се струва възможен в България, защото това би обезсмислило до голяма степен ролята на по-малките политически сили. Това означава да се даде отново доминация на ГЕРБ, които така или иначе са първи и така, и вероятно би намалило значението или тежестта на по-малките политически сили. Представете си един такъв вариант в България, че ГЕРБ имат право като първа политическа сила на допълнителна бройка от 30 депутати. Ами това е все едно една група на Има такъв народ и една група на БСП. Приблизително колкото е в момента. Значи ние директно, нали, аз слагам нещата в реалната политическа обстановка. Значи това директно обезсмисля някакъв тип разговори с тези политически сили за възможна коалиция. Нали, това е нормалното, рационално. Това може да бъде и допълнителен отлив на избиратели от изборния процес. Също така. Ако знаят, че гласа им ще бъде обезсмислен, понеже гласуват за някоя от не големите формации. Но ще бъде, как да кажа, като допинг за избирателите на ГЕРБ. Защото те ще знаят, че тяхната политическа сила може би има много по-голям шанс да направи правителство, ако така продължи да е първа, и може би би увеличило техният електорален потенциал. Добре, според госпожа Милчева, не е работещ този вариант не, за вас. Не, просто мисля, че няма да бъде прият. Няма да бъде прият, добре. Според мен няма безспорен вариант. Изобщо господин Борисов или други хора, ако са си мислили за този модел, то е по две причини. Неговата липса, т.е. той не е наличен в нашата действителност един път, и втори път заради трудността при съставяне на редовно правителство. Т.е. това се опитват да изфабрикуват нов спасителен пояс. Mm-hmm. Разбира се, не се е влязло в конкретика. Ние не знаем колко биха били тези народни представители. Те допълнително ли биха били или биха били от числото на 240? Това означава, че пък всички други избират по-малко. Ето, например, ако е, както каза госпожа Милчева, те са 30. Примерно. Това означава, че пропорционално се разпределят 210 места. Второ, в страни, в които това го има, например в Италия и в Гърция, строго парламентарни системи, там е много важно да се формира мнозинство в Народното събрание, в еднокамърния парламент на Гърция и в долната камера на двукамърния в Италия. Там пък, понеже от десетилетия го има и разбира се, недоволните от това нещо спорват неговия демократичен принцип. Тоест, аз съм убеден, че ако то се появи в България, след известен брой време ще има съпротива срещу него. Но не мога да кажа дали то само по себе си е правилно или погрешно. То е някаква посока на мисълта как да формираме здраво правителство, избрано от парламента. Ох, те първо ще видим изобщо дали тази тема ще се дискутира толкова сериозно, за да правим прогнози. Любопитно ще бъде обаче как ще премине предизборната кампания. И го казвам в контекста на изявлението на Томислав Дончев. Заявката, че ГЕРБ ще покажат,
че може и по друг начин да се води кампания и по друг начин да се води комуникация с другите политически субекти и заяви, че това е последен шанс. Казаха го при регистрацията. Те го направиха вече. Заявката на господин Борисов за издигане на кметове е нещо много интересно. На успешни кметове на ГЕРБ, защото кметовата, особено тези с по-дълги мандати, са избрани с много повече гласове, отколкото са гласувалите, примерно, за ГЕРБ. Това го казвам с цялата условност на това, че не бива, че не може да се сравняват местни и парламентарни избори. Да. Но тези хора са там на терен и те много добре знаят какви са проблемите и как да ги поставят и как да говорят с хората. Те са на практика най-близо до избирателите. Или партийната централа, кметовете и така. Това е много интересна заявка. И тук е местото да кажа, че предизборна кампания, само това е вече насочено към другите политически сили, така на гърба на господин Пеевски не може да се води. Тя вече беше водена. Тоест имаме нужда от нещо по-смислено като послания и като политики, които се предлагат, но присъединявам се, имаме нужда от малко честност. Финално изречение от вас, господин Стефанов. Винаги, когато съм имал възможност да говоря пред камери, съм споделил мнението си, че е хубаво да е малко по-малко остра предизборната кампания по отношение на междуличностните нападки, защото те, освен евентуално да повдигнат резултата на един или друг участник във вота, не са продуктивни в разговорите след това, които са определящи за съставяне на правителство, което е голямата цел. Но поне се е стигнало до тази риторика. Т.е. поне вече партиите не спорят, че е по-добре така да се води кампания. Т.е. от всякъдето виждаме и тримата говорещи, казаха, че трябва да се търси нещо общо или поне да се изчака за след изборите. Знам обаче, че изкушението от нападки е много голямо. И почти всички бягат от тази предвидимост, която аз също твърдя като госпожа Милчева, трябва да има избирателя в крайна сметка. За да не се озоваваме в ситуация, после да казваме, ама вие управлявахте с този сонзи, да, при положение, че сега казвате, че те са такива и такива. Благодаря ви много. Благодаря. Тепърва ще продължаваме да следим какво се случва на политическия терен. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред.